Молодец! Цецо! Вставай! Хрисе, тук има едни вързани притки и аз ми ги занеси така нагоре и страни ги слушат, ще се претрепат по тех. Тук на пътечката са точно. Ще паднат мастера. Така и от това ги служи. Леко! Нема ходиш на там. Какво правите? Не там! Не там, Цеци! Не там, казах, ще идва по тебе, ще побуза. Цветане! Какво правите? Мамо! Ганю ме! Не къде? Знаеш как ще пантеш на ръчката на тия колове? Цеци! Насам! Насам, че ще падне сестра ти на това са на глоби! По 15 пъчки! Тук пред очите ми да сте! Гиро, тръгвай да ядеш. Айде, папаш. Няма не! Това не е за ядене. Леко внимавайте, че ще падне. Трябваше чекотинка. Чекотински манастир, не знаеш? То ме знае по-задълго. При това при Каузеро. С мама завършихме.